Задачата. Дигиталната кампания трябваше да наложи лицето на капитана като икона на забавното отношение към живота, което те вдъхновява да не се взимаш на сериозно и да търсиш забавлението навсякъде и по всяко време. Това щеше да е изпълнено, ако успеем да генерираме трафик към новите 8 видеа в YouTube канала на бранда. Подход. Имахме нужда от кампания, която да излезе извън стандартните банерни пространства и да накара капитана буквално да проговори на потребителите. Решението. Измислихме чисто нов формат, с който поставихме капитана навсякъде. Да се шегува, да коментира и да провокира в реално време. Влязохме в самото съдържание на сайтовете. Капитанът коментираше буквално всичко. От новите тенденции в неподдържането на брада до сериозни геополитически проблеми. Беше динамичен, винаги актуален и забавен. В рамките на кампанията създадохме точно 123 различни коментара към различни новини. Всеки ден процесът по всеки лайв коментар, от измислянето през одобрението от всички страни до публикуването в медиите трябваше да отнеме около 45 минути. Повтарям, всеки ден. Резултатите. Повече от 520 000 видеогледания в YouTube канала на бранда и някои от коментарите на капитана постигнаха CTR от 40%.